Здравейте хора, аз съм на канал Алекс Манчев и Йоан Нигова. Тук, ако ви пръснете, дайте пас нагоре, ако ви пръснете, дайте пас надолу. Ние сте за канал на Алекс Манчев, Йоан Нигова, Алекс Видеоедист и Алекс Геймър. Ако ви харесва, дайте пас нагоре, ако ви дайте пас надолу и коментирайте коментари, които да ги чета. Иначе няма да ги слушам. Това са гадните си коментари, аз не слушам. Кажем, първи пак кажем какво се случва с мозъка и тялото. Много скучно се роди в тинейджърските години, частта, което това планиране, контрол на импулс и вземане на решение. Преросталната кора не е напълно до средата на 20 години, защото тя все още, да кажем, тогава още не е развита. И заради това трябва до 20 години напълно да се развие. Това е първия факт. Втори факт, който означава, че клиентите могат да изпускат тези рискове с клиентите, защото може това за разумно още се учи. Тук се да кажем на много работа, когато си тинейджър и когато правиш глупави решения и тем подобни. Аз също съм бил такъв, но преди 10 години, 15-10. И преди било също. Но вече не вземам такива глупави, тъй като се правя глупави решения, които не искам. И това, дами и за това си един по-свет се развива. И не кажем аз, това вече да излизам много късно, защото мога, но мисля и така. Да продължим другия факт. Трети факт, но мозъкът трябва да бъде считан пластичен и гъвкав. Учи бързо, лесно освоява нови умения, адаптира се към нови ситуации. Да кажем, учи бързо означава, че той може да учи толкова бързо, колкото той е много. Всеки индивид учи различно. Той всеки човек е по различен начин създава. И не е по такъв начин, който да учи бързо, ама трябва някой да го представя по друг начин. Може да стои нови умения, които бързи и лесно, много пак се изисква време за целта. Тъй като за целта, това е само това, което да направиш много умения, изисква в една-две години минимум. Емоции, сън и хормони, това е тя често преживяват емоции по-силно, положително, както и отрицателно нови мозъчни промени. Това ги прави почувствам много полезни към стрес, защото когато те са по-стъпени към стрес, не знам какво е било, това се случва, емоциите и промени се дали. Пети факт, много тинейджери, много поне в следващия много заблъскват, много късно се възпускат въпреки и дадат много. Повече около 8-10 часа много сън. Нощ. Но кажа ви да. Если това е следния факт, само факт може да се следи на концентрацията, настроението, енергията, това за на решение. Без факт. Тя често вид приятелска група обявява желанието за след приемане на съдебните и социална връзка става само важни. Девети факт, това е това, което на децата да гради по-идентичност, интереси, хобита, ценности и събиране идеи. Значи, на точно тогава аз имах своите интересни хобби. Няма да си разкрием отново в моите интереси, имах на определени неща, като например
При мен беше историята, защото литература обичам, български литература хубаво. География горе-долу не е най-интересно нещо. Не съм точно запомнил точно интересни работи в това. Това е до 20 век беше интересно, а след 20 век беше по-ниско, които само църковни работи, които не са ми интересни за мен. Посилвам си някои цялости. 10 степен разбран тежки таланти, като по-бързо мотивиран, по-добри шанси, умения и здрави увереност. Предизвикателства и уязвимост и без определен степен, тъй като ще се развиете най-използвани към рисково поле, зависимост от скоростта в нещо, само самоопределение, сърце и спомена това. Но 12 изключително здрави може би, преското просто това тревожност, депресия, колебания в настроение, което това са много същи първи преди 5-10 години, нужда от подкрепа, разбиране, правилна среда. Това е много трудно, защото тогава да кажем оси, която се бъха по-нататък. Ще почва да говоря по тия работи. Това е ние от моите съученици, които аз много ви благодаря за това, което направихте. Другото, да, много неща. Тук е 13 път, това максимално учение за всички да овладява много мнение, спорт, изкуство, езици, само естествено на спорт, много може да се спираш като футбол, пластик и някакви други спорти, които се харесват. Езици също, ради да си изпивам езици. Учих френчески, но с помощта на дата, да не кажа. Можеше да учи обаче този език. Аз съм го забравил вече. И не го помня какво точно нещо се казва. Здравейте, тук е 14 пак, 15 пак. И ние дирите знаете, има възможност да се конкурират, да открият какво им харесва, да се вземат позиция в това, което се интересува, които ще ви формират като възрастни. От мен ясно се интересува. Лично си се нави. Всяка личност, която се развива в последния 10-15, който се развива в студентските години, всъщност си трябва да правим според в определено време за интересите. И по интереса, какъв предмет би харесал, какви предмети ми харесали. Трябва да учат какво мнение, защото всичко учение няма как да го направят. За другото, което бих казал, учениците много това е свързано. Това не трябва много учениците си гледат много телефон, когато не това като води, защото няма как да чуят науки, другите се занимават. Затова всички моят тинейджери, които правят такъв изглед телефон в Инстаграм, в TikTok, няма смисъл по-добре слушате часа, вместо да си гледате телефон. Моя всички допълнително към тях учите винаги уроци, защото те са много по-важни. Защото тъй като за да учиш няма трябва поне да това и да го направиш. И си учителите да имат хубавите оценки ученици. Това го знаем. В канала на Алекс Мой и може би в и ако ви се дайте пасна, ако се дайте пасна, абонирайте за Алекс Мединьор, трябва да се дели и и коментирайте
YouTube и го споделете с вашите приятели. Благодаря за компания.